нещо ние да кажем или да го заплашим с него. Аз също бях подготвен и за тази провокация и предварително бях забранил под каквато и да е форма да се споменава името на господин Борисов. Ние играем ферплей, ние играем истински футбол, ние влизаме и не искаме да влизаме по говорки с нито един отбор. Играем заради футбола и факт за това е счупеният ръб на господин Борисов. Знаете, ние спортуваме всеки ден с него. Стана инцидент. Така че какво остава да лягаме на някой отбор или да играем симулативно в нечия полза? Това е от мене. Събрали сме се 12 клуба, които сме потърпевши от отбора на септември и Симитли. Потърпевши. Така че... Ами, аз предлагам първо да покажеш това, което си снимал на... с мобилния телефон, точно в момента, когато кмета на Симитли от оператора взима касетка или нещо, се разменят реплики и го заплашва. А пък, докато заради това, ако искат другите клубове да кажат и те. Казвам се Нико Сенуматирис, футболен култивен. Съгласен съм напълно с колегата. Не за първи път се случва това нещо. Заплашване от страна на съдии и то лично от апостол Апостол. Случвало се и на нас. Грубо съдийство. За инцидента мога да кажа, че този отбор няма място в нашата група. Това мога да кажа. Благодаря. Мерси. Добър ден на всички. Аз съм Илия Доров. Изпълнявам функцията на технически директор на общински футболен клуб Ботев Иман. Значи, това, което каза колегата от Бистрица, аз го свързвам с предната седмица, когато отбора на Септември Симитли беше гост на нашия стадион. Тогава на стадиона бяха около 3 автобуса организиран башиво звук, който с влизането на стадиона на няколко души от тях навлязоха на терена. Един от тях така навлязва с колегите, разбрах, че един от активните бяши на техните момчета нападна лично нашия тренер, който се намира в залата. Обрядваше през целия на матча персонален обиди от сорта, нали, познавам те, ще дойдеш в Благоевградско, ще обесна на гледата на вратата. Същите тези хора, очевидно така елитната група бячи от Симитли, вчера отбора ни гостува в Покровник на Пирин 2001. Същите хора идват от Симитли в Покровник и продължават да притесняват нашия отбор. Значи там става въпрос за абсолютно организирана шайка, която под прикритието на това, че са фенове на футбола, хора да тормозят хората. В крайна сметка в тази група се играе мачовски футбол, малко с отборите, които имат по-големи възможности. Играе се с млади момчета и когато тези хора трябва да футбола и станат свидетели на това, което колега тук Бистрица разказва, очевидно, че просто няма смисъл да се упражнява този спорт. Аз мисля, че и от името на нашия клуб заявявам, че наистина, ако ще се играе с такива отбори, с такова поведение, организирано насилие над противниците, не само на терена, но и в включително и когато този отбор играе с следващ отбор, както е случая вчера с нас, просто няма смисъл от тази цялата работа. Ние отиваме да играем в футбол, кой колкото може, някой повече, някой по-малко. И какво в крайна сметка, като се срещнат футболистите от два различни отбора, какво се питат днеска, биха ли? Това ще им остане. Днеска биха ли ти, ще се хвалят, ами аз днеска не съм бит. Това просто е безсмислено да продължава по този начин. Добър ден на всички. Добре, сега ми го съм. Съм старши тренера на следващия герой Сидни. Последния път, когато бяха два място от вас, беше по съвсем различен повод и той беше много приятен този повод. Тогава така тръгна инициативата Доверие за доверие, с която искахме да спрем насилието по стадионите с сериозното участие на ръководството на Министерството на вътрешните работи и тогавашния заместник-министър Камен Денков. Поехме тази инициатива и с ръководството на столична дирекция и виждате, че въвеждането на стюардите, отношението на публиката
и агитките, главните агитки на Левски и ЦСКА в момента отношението им е съвсем друго, много цивилизовано, с малки изключения по страната. Смятам, че тази инициатива даде своя плод. Но сега вече сме на другия полюс, като участници в едно аматьорско първенство, където наистина в нашата и в западна група, може би комбинацията е тази, която се случи с нашите колеги от Витоша Бистрица, което е много сериозно и притеснително. Наистина, повод да бъда и аз сред тях, сред всички от тези клубове, които се присъединяват към това, имам, защото по същия начин отношението към нас и към нашите състезатели беше в симетрия, когато ние гостувахме миналата година. И за съжаление, опитни състезатели, които си играли професионален футбол, както разбирам, Методи Стойнев и сега е бил един от основните участници, както и тогава на терена, когато призоваваше всички останали да убиват по всякакъв начин на терена, когато срещнат. И тогава един перспективен юноша, който беше само на 17 години и към ония момент беше голмайстор на групата, му беше счупен зверски кръка. Вие всички чрез медиите тогава се коментира въпроси по канал 3. Счупен кръка на две места, това момче вече толкова време, то не може да се съвземе, да се оправи и не знаеме на къде ще върват нещата по отношение на възстановяването му. Физическо и психологическо. Така че повода наистина е много сериозен и смятам, че тези неща, които се случват, говоря за нашата югозападна група, би трябвало ръководството на аматьорската лига, защо не и ръководство на футболния съюз, да се вземат в ръце и веднъж завинаги тези прояви да направят така, че клубове, които нямат отношение чисто спортно-техническо към своите колеги на терена и не играят феърплей, да вземат мерки юридически, разбира се, и да наложат сериозни санкции на такива клубове, защо не и изваждането.